Туида – бутиков комплекс от къщи, разположен в най-добрата част на квартал Галата, само на няколко минути от морето. Имаме директен достъп до градски транспорт, близо сме до хранителен магазин, детска площадка и граничим с природен парк. Живееш сред зелена и спокойствие, без да се откъсваш от града. Туида включва 18 двуетажни къщи с площ от 205 до 275 квадратни метра. Всяка къща е разположена така, че да осигурява максимална светлина и простор, както и панорамни гледки с морето и заобикалящата ни живописна среда. Концепцията е ясна – уединение, спокойствие, комфорт, без да се откъсваш от града. Още с влизането усещането е за светлина, простор и лекота. Дневните в Туида са проектирани с височина на таваните от 2,90. В момента се намираме в дневна, която е тройно осветена и с големина от 62 квадратни метра. Идеална за дните, в които домът е центъра на живот. Всяка къща в Туида има 4 спални, а по-големите имат и 5, която може да бъде превърната в работен кабинет. Има и голям брой допълнителни пространства за по-голямо удобство на собствениците. Всяка линия и всеки детайл са проектирани така, че да създават усещането за комфорт, сигурност и истински дом. Строителството на Туида се отличава с изключителна прецизност и внимание към всеки един детайл. В строителството са вложени висококачествени материали от водещи европейски производители, като най-висок клас алуминиева догравана шуко с троен стъклопакет и много хубава елегантна керамична фасада. Всеки елемент е подбран със смисъл за устойчивост, енергийна ефективност и дълготрайна естетика, за да отговори на очакванията на хората, които търсят не просто дом, а среда със стойност във времето. Туида е повече от красиво проектирани къщи. Това е цялостна среда, създадена с мисъл за живота. Комплексът ще бъде с контролиран достъп и обособени дворове, а към всяка къща са предвидени 2 паркоместа и точка за зарядна станция за електромобили. Очакваме ви тук, на мястото, където морето и природата срещат комфорта.